Красотата на виртуалното пространство е в неговата неограниченост. С едно кликване на мишката се разкриват цветовете, а между написаните думи се спотайват чувствата на многолики обитатели. Толкова еднакви и безкрайно различни, като в живота, като в поезията. Ще чуете стихотворението "Не е грип" от най-новата поетична книга на поетесата Божана Апостолова в нейно изпълнение. Аз искам най-напред да благодаря на всички вас, че сте тук в залата, че сте дошли да поздравите една неуморима, една изключително толерантна дама, която прави това великолепно списание и го прави за всички нас, за България. Поднесох и от вас преди да вляза тук цветя и ви благодаря още веднъж, че сте тук. Благодаря ви и на вас, Наталия Николаева, за всичко, което правите. Напоследък кашлям все по-често. Кашлям така, сякаш парчета от залеза се откъртват от гърдите ми. Дали защото мъжът ми все повече охладнява, залутан и своите си работи, или защото синът ми все по-често гледа мейде навън. Аз не мога да откашлям тия иначе най-обичайни подробности от изпреварващия ме живот.